Здравейте, време е за послание, седмично послание. И също така имаме едно интересно, напрегнато обаче пълнолуние в Близнаци, което ще се случи в понеделник на 27-ми. Така че да видим какво ще е посланието от нашите ангели хранители, от извисените ни учители. Всъщност това е връзката с нашата душа, с свръхсъзнание, с подсъзнание, не и с рационалната част от нас. Изключете мисленето, да забавлявайте се, вижте какво се случва и ако това видео по някакъв начин ви привлече вниманието, не е случайно. Така, да видим. Първа карта. Дете, искам да ви кажа, че преди малко се пробвах да запиша, но нещо не се получи и отново тази карта се падна, така че отново една и съща карта. Няма случайни неща, хора, няма случайни неща. Детето е тази част от теб, която трябва да си позволи да се забавлява, да си позволи да се радва по-детски, да се позволи да се радва на малките неща, да бъде себе си, да бъде истинско. Подкрепи тази част от теб. Подкрепи детето в теб, защото във всеки един живее детенцето, нашето вътрешно дете, което много често го потискаме с отговорностите, с трябва, виж какво трябва да правиш, виж как трябва да правиш, виж колко си недостатъчен, виж колко на сериозно трябва да вземеш нещата, вземи се на сериозно. Радвай се, забавлявай се по-детски и ще видиш колко добре ще се чувстваш. Дете. Подкрепи детето или общувай повече с децата около теб. Ако ти самия си родител имаш деца, дай им 100% внимание. Втората карта. Вау! Какво говориш ти? Сватба? Рей. Така. Тук много интересно е посланието. Бракът е обединение на две души, които се така обичат и уважават взаимно. Интересно. За мен тази карта означава партньорство, уважение, компромиси, отношение. Въобще, ако има нещо в живота ти, което така се клати, със сигурност е важно да си припомниш колко много си дал и ти е дал този човек до теб. Да си припомниш защо. Винаги съм казвала, че в брака, когато минава известно време, се получава се една рутина. И битовизми, рутина и така нататък. И когато се ядосваш на партньора до теб, винаги си припомня и защо ти се влюби в този човек. Кое те накара да се влюбиш в него? Кое те впечатли? Какво те накара да има пеперутки в стомаха? Това е за тази ситуация, ако има такава. Може и да се появи ситуация, в която така да срещнеш човека, който вече може да ти да проговори и да ти заговори с сърцето, с душата, че това е твой човек. Сватбата е взаимност, партньорство и уважение. Така го наричаме. И трета карта, да видим тук какво се случва. Пак давай напред. Да. Смело напред, върви към твоите мечти, върви към твоите цели, върви към твоите планове. Движението е много важно нещо. Ако стоиш на едно място и стоиш в зоната на комфорт, е много трудна история. Затова трябва да има движение. Много ми харесва един израз. Ако нещо не ти харесва, ти не си дърво, премести се. Така че да вървиш напред е нещо много важно. Всеки ден с малки стъпки. Зависи в каква посока. Може да трябва да вървиш напред в посока грижа за здравето. Може да трябва да вървиш напред в посока кариера. Може в партньорските отношения. Може в отношението към децата ти. Може в изграждане на някакви навици. С малки стъпки напред. Но трябва да има движение. Много важен момент. Добре. Това от ангелите. Да видим какво сега ще ни кажат от учителите. Извисените учители. Теглим си 3 карти. И първата карта е разпределяй работата между всички. Да, помоли другите, включително и мен, т.е. богинята се казва Зелена Тара.
да ти помагат, вместо да се опитваш да свършиш сам цялата работа. Боже, това колко е ценно. Много често не делегираме, не молим за помощ. Да молиш за помощ е голяма сила, то не е уязвимост. То е сила. Да помолиш за помощ, да разпределиш, да делегираш, това е голяма работа. Така че, за да не се преуморяваш, имаш послание, разпредели работата между всички. Помоли за помощ. Втората карта – храброст. Дай воля на жаждата си за приключения. Рисковете може да поемаш, поемай рискове и прояви безстрашие. Това е Фрея. Отново е свързан с давай напред, бъди храбър и в никакъв случай не дей да се страхуваш. Само страха, който е в главата ни спира и блокира пътя към мечтите ни. Храбростта е нещо много важно. Не позволявай на страховете да спират твоите мечти, да се случват с лекота. Тук се пада една карта, която и предния път се падна. Майка, съпруга, сестра, дъщеря. Аз обаче искам да изтегля още една карта, която искам да даде пояснение върху това. И тя ще бъде благоденствие. Вселената излива своето изобилие върху теб. Разтвори ръце, за да го получиш. Обърни внимание на детето си, ако си майка. На съпруга си, ако си съпруга. На брат си, ако си сестра. Или на сестра си, ако си брат. Ако имаш братче или сестриче. И на родителите си. Обърни 100% внимание. Дай 100% внимание. Дай любов. Дай благодарност. Изкажи благодарност. И съм убедена, че тези двете карти са свързани. Благополучието и благоденствието веднага ще се отворят към теб, защото Вселената излива това изобилие върху теб. Когато ти си позволиш да бъдеш 100% себе си, да обичаш на 100% и да даваш 100% от себе си, като майка, съпруга, сестра, дъщеря. Да. И много интересни послания, така че това, което е важно да запомниш, давай воля на детето в себе си, подкрепи детето в себе си. Аз имам такава практика, ще ви я пусна в Viber групата и в Telegram. Как да подкрепиш детето в себе си. Оглеждай се за нещо прекрасно около теб или така си позволи да правиш повече, да върнеш лента назад и да правиш повече компромиси в името на това да има хармония и уважение между партньора си, между партньорите в момента, между теб и твоя партньор. Давай напред. В никакъв случай не стой на едно място, смело напред, ангелите са с теб. Делегирай и помоли за помощ. Бъди храбра или храбър, действай напред, движи се. Рисковете са много важно нещо. Много важен момент е. И любов, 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 за да дойде цялото изобилие в живота ти, да се влее в живота ти. Благоденствието се влива в живота ти. Вселената излива своето изобилие. Разтвори ръце, за да го получиш. Това, ако не е нещо прекрасно, послание за тази седмица. Здраве му кажи. До скоро.